Добър вечер! Виждам, че вече започват да се присъединяват нашите гости за тази вечершния ни уебинар. Страхотно! Аз лично го очаквам с голямо нетърпение, защото това е една много ценна тема за нас, а именно преводът на уебсайтове, защото ние работим по метод, който сме разработили в нашата агенция и той води наистина до много качествено изпълнение на превода на уебсайтове. И това сме ви подготвили тази вечер да споделим с вас. Мисля, че на всички ще бъде интересно. Изчакваме всички, които са се записали тази вечер, или поне повечето от вас, да се присъединят към нас, за да мога да започна вебинара. Може би още няколко секунди. И ще започна да ви споделям информацията, която по задължение казвам в началото, защото тя е важна за всички вас, за да знаете всъщност каква е целта на нашите вебинари, кога се провеждат, как ги организираме. И така, тази вечер сме се събрали на нашия пети вебинар от серията Работа като професионален преводач, съвети и полезни практики. Тази серия от вебинари е организирана от Агенция за преводи Alltrans и всеки вебинар се провежда последния четвъртък от месеца от 7 часа. Преди да продължа, искам да ви обърна внимание, че вебинарът ни се записва. Ако имате въпроси или искате да споделите с нас, можете да отговаряте в чата или да вдигнете ръка, а също така и да зададете вашите въпроси в секцията Q&A. Също така искам да споделя с вас, че ние разработихме портал с ресурси за преводачи, който е разработен от преводачи за преводачи. И в него сме поместили няколко специални секции, които според мен са интересни за всеки един преводач. А именно това са секциите стилистични указания, езикови правила в български език, инструкции за работа с преводачески софтуер, изисквания към професионалните преводачи. Също така там има блог статии, които са разработени въз основа на нашите вебинари. И чрез този портал вие можете да получавате информация за предстоящите вебинари, както и да гледате вече изминали такива. Също така може да се присъедините към страницата на портала с ресурси за преводачи myalltrans.bg. С радост искам и да ви поканя да се присъедините, ако още не сте го направили, към нашата Facebook група Работа като професионален преводач, съвети и полезни практики, която набира все повече привърженици. И всъщност там ще получавате най-актуалните новини за новите статии, които ние сме качели в портала, за блог статиите въз основа на вебинарите, както и информация за предстоящите ни вебинари. И сега можем да преминем вече към темата на вебинарът ни днес. И това е превод на уебсайт, специфики и правила. Навярно си задавате въпроса какво ще науча от този вебинар и с какво преводът на уебсайт е по-различен от превод на обикновен документ или текст. От този вебинар ще научите какво е разлика между превод на документи и уебсайтове, какво е локализиране, подготовка за превода, също така превод на SEO елементи и основно съдържание, превод на връзки в менютата и бутони, терминологичен речник и следване на инструкциите за тона на бранда, както и информация за преглед на превода в реална среда. А преводът на уебсайт е различен, защото се прилагат правилата за локализиране. Също така трябва да се съобразява позицията на текстовете и не на последно място има много технически особености, които трябва да се спазват, за да може всичко да е коректно
и четящият уебсайта наистина да има едно страхотно преживяване. А сега няколко думи за нашият лектор тази вечер. Това е Сотир Ангелов. Той е съсобственик и управител на Агенция за езикови превод All-Trans. Както вече ви споменах, той е разработил метода за превод на уебсайтове, чрез който осигуряваме качество на превода и оптимизираме времето за неговото извършване. Сотир е завършил бакалавър английска филология, магистър е по превод и бизнес комуникации, а също така е член на Съюза на преводачите в България и на Асоциацията на преводачите в България. Преподавател е и по специализиран курс информационни технологии в превода в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. И сега много бих искала да ви задам въпроса: дали сте правили превод на уебсайт и ако сте правили, какво ви затрудни? Можете да отговаряте в секцията въпроси и отговори, да споделите с мен. Това ще бъде полезно за Сотир, за да знае каква е аудиторията ни тази вечер и на какво да обърне максимално внимание. Много бих се радвала, ако някой от вас се престраши дори да отговорите отрицателно. Това за нас също е знак наистина какви хора присъстват. Да, ето, Георги Ковачев споделя, че до сега не е правил такъв превод. И аз се радвам, че той се е присъединил към нас тази вечер, не за първи път, защото явно темата му е интересна и иска да научи нещо повече за нещо, което не е правил и не се е сблъсквал като тематика. Така, Преслава Петкова споделя с нас, че е правила, но е затруднила терминологията. Да, наистина една от точките, които ние ще засегнем, е точно тази, че трябва да се спазва терминологията по време на целия превод. А също така е, че много често в такива ситуации няма никакъв контекст или връзка към сайта. Това наистина е проблем при комуникацията, може би, с вашият клиент или възложителя на проекта, защото обязателно преводачът трябва да има достъп до уебсайта, който превежда, за да вижда наистина какво превежда. Благодаря на двамата ни участници, че се престрашиха да споделят с нас тази информация. И мисля, че сега мога да дам вече думата на Сотир. Заповядай. Благодаря, Надя. Благодаря и за представянето до момента. Предлагам направо да се впускаме в темата и да разкажа нашата гледна точка относно това как се прави превод на вебсайтове. Ще започна, разбира се, с разликата между превод на документи и превод на вебсайтове. Само един момент. Да споделя моя екран. Така. И така. Всъщност, превод на документи. Преди да го изкоментирам, да уточним термина превод. Превод е предаване на смисъл от един език на друг. И в този смисъл преводът на документи, неговия приоритет е преводът да бъде възможно най-близък до оригинала, като не се търси стил и креативност тук. Целта е да информира за определено нещо, това нещо, което е съдържанието на документа. Тук достатъчно преводът е да е ясен, докато когато имаме превод на маркетингови материали, какъвто е уебсайта, след малко ще го спомена защо, преводът всъщност трябва да звучи увлекателно, да грабва вниманието и да предава посланието на марката с гласа на марката, която представя. Тук няма много строго изискване да се придържате към същите изразни средства, т.е. имате една по-голяма свобода в избора на думи и структурата на изречението. Като неразделна част от маркетинговите преводи е и локализацията. А всъщност, какво е локализацията? Локализирането е процес на адаптиране на текст за друг пазар.
който процес включва освен превод на основното съдържание и възможно пренаписване на текстовете за съответния пазар, дори създаване на нови текстове според местните закони и наредби. Локализирането на уебсайтове включва освен на текста, адаптиране на картинки, дизайн, дори подредбата на съдържанието на самата страница. Употреба на правилна валута, единици за измерване, формат на числата, адреси, дати, часова зона. За всичко това ще говорим днеска. Виждате една кратка връзка към страница в нашия блог alltrans.bg/локализация, където може да прочетете малко повече относно термина локализиране. Тук сме дали един пример с марката Alpro, която произвежда разни видове млека, като всъщност на английски техният слоган е For your tea. Да, обаче в България много малко хора пият своя чай с мляко, затова тук правилният подход е да се намери правилното изразно средство, т.е. правилният термин, в случая това е за твоето кафе. Сега да преминем вече към уебсайтовете. Какво представлява един уебсайт? Преди всичко той е маркетингов материал, като част от стратегията за продажба на фирмата. Неговата целта на уебсайта е да създаде доверие в потребителя, след което да последва запитване или още по-добре продажба. Този маркетингов материал, уебсайта, е носител на информация, който е достъпен в интернет пространството. Като всеки уебсайт има уникален адрес, на който се показва по една страница. Има уебсайтове с една страница, има и уебсайтове с по няколко веб страници. Всяка една веб страница представлява документ, написан на HTML език и всъщност в него ние сме извели 7 елемента за превод. Това е заглавие, метаописание, алтернативни текстове, URL адресът, връзки в менютата, основния текст и допълнителните съобщения. За тях, за всеки един от елементите, ще спомена след малко. Виждате примера отдясно, където може превод на вебсайт, като маркетингов материал, достъпен в интернет пространството, основното му предназначение и основният начин за достигане до него е всъщност чрез търсене по ключови думи. Освен писане на точния адрес, чрез търсене на ключови думи. За да може обаче този уебсайт да се показва в резултатите, тези ключови думи трябва да се съдържат в текстовете. Виждате примера, който сме избрали, превод на уебсайт, търсене, как ключовата дума има ключова фраза, в случая има в заглавието на веб страницата, също така и в описанието. Процесът на локализиране на уебсайт от гледна точка на тези три характеристики, които споменах на уебсайта, че е маркетингов материал, че е достъпен в интернет и че се достъпва основно чрез търсене по ключови думи, съм извел три характеристики на локализирането. Всъщност, първата основна характеристика е свобода на конструкцията и използваните изразни средства по време на превода. Като маркетингов материал, когато се локализира един уебсайт, целта реално е навлизане на друг пазар. Тоест, текстът ще представя фирмата и нейните продукти и услуги на чужденци. А това означава различни културни особености и очаквания. С други думи, текстът, освен да се преведе, той трябва да предаде смисъл, той трябва да се адаптира според културните особености и очаквания на целевата аудитория. Втора характеристика на локализирането на вебсайтове е всъщност това, че това съдържание е написано в HTML
страници с HTML език и има текст и код. Не случайно виждате отдясно една картинка с изходен код на страница, като в този код са вплетени въпросните 7 елемента за превод. Най-лесният вариант и най-подходящия вариант е използването на специализиран софтуер, който автоматично отделя текста за превод от кода и по този начин преводачът е улеснен и гарантира на клиента, че няма да счупи кода и няма да доведе до технически проблеми след превода, връщането на файла. Трета и основна особеност на локализирането на уебсайтовете са ключовите думи и тяхното вплитане в превода. Те са важна част от процеса на превод. В идеалния случай клиентът предоставя тези ключови думи. Защото реално подборът на тези ключови думи би трябвало да се направи от SEO специалисти, които да анализират пазара, да генерират един списък с ключови думи и съответно техния обем на търсене. Но какво се случва на практика? На практика клиентът идва при нас и казва: искам да ми преведете този уебсайт, и очаква от нас да проверим всъщност кой вариант на превод на ключовата дума е най-подходящ. Т.е. той има и ние вече ключови думи, които са вплетени в неговия уебсайт на български, например. И нашата задача като преводачи е, като ги анализираме и разпознаем ключовите думи, ако ги нямаме в списък, да намерим най-добрия вариант на превода. Това означава всъщност кой вариант при търсене дава подобни резултати като съдържание на сайта, който превеждаме. Понякога ключовите думи са вплетени в съдържанието за превод предварително, друг път клиентът очаква от нас те да бъдат вмъкнати в текста по време на превода, но за това получаваме ясни инструкции дали имаме право да ги вмъкваме. Както споменах, пълният процес на локализиране включва доста неща, освен превода. Включва промяна на картинки, пренаписване на текстове и други промени в текста и съдържанието и структурата, които ние като преводачи не можем да вземем решение. Освен това, българските клиенти обикновено в България превеждат сайтове не толкова за да достъпят чужд пазар, а по-скоро да запознаят чужденците, идващи в България, със своята българска фирма или нейни стоки и услуги. Тоест идеята не е толкова да стъпят когато се превежда един вебсайт на английски, да стъпят на пазара в Великобритания, а по-скоро да запознаят всички англоговорящи с тяхната дейност и как могат да си поръчат услуга или продукт от Република България. Това ни помага на нас и свежда нашата задача до 3 основни неща. Първо, ключовите думи, няма как да избягаме от тях, т.е. проверка на ключови думи, преглед, кои ключови думи показват характерното съдържание, превод на всичките 7 елемента за превод на една веб страница и от локализирането реално остава промяната на дати, числа, валута, телефонни номера. След малко ще видите с примери какво точно имам предвид тук. Тук можем да си позволим волност и промяна, добавка, срещу което реално клиента няма почти никога не е имал възражение, когато ги предлагаме тези неща. Преди обаче да започнете превод, когато бъде възложен превод на уебсайт, преди да пристъпим към превода, винаги трябва да се подготвим за това. В тази връзка имам
3 съвета. Съвет 1. Разгледайте предварително съдържанието на уебсайта. Вникнете в философията на компанията. Усетете подхода на представяне на информацията. Така вече ще знаете контекста на текста за превод и при необходимост лесно ще го намерите в уебсайта. Както споменах, превода се извършва в специализиран преводачески софтуер, който отделя текста от HTML кода. Не случайно имаше коментар, че не винаги има връзка към оригиналния сайт, защото текстът реално за превод е изваден от него. Затова тук е хубаво клиента да искате от клиента винаги по възможност връзка към оригиналния уебсайт и да се запознаете с него. Втори съвет. Запознайте се с подобни сайтове на целеви език. Разгледайте уебсайтове на конкуренти на целеви език, като ще научите важни ключови думи и фрази, които се използват в съответната област. Клиентът очаква от нас да използваме тези подходящи ключови думи. И то такива, които вече са наложени на пазара и ще генерират при търсене най-подходящите резултати. А това ще стане, като се запознаем с подобни сайтове на целеви език. По време на превода, обикновено в пакета за превод има за всяка една страница има отделен файл, а понякога за всеки модул има отделен файл. Така че е добре по време на превода да следите уебсайта. Така ще знаете кой точно от 7-те елемента в момента превеждате, за да може да приложите необходимите похвати за най-добър резултат. Показвам ви един пример. Бутона Apply. Преводът тук е бил от английски на български. Знаете, Apply има няколко значения, както прилагане, така и кандидатстване. Ако това беше форма за кандидатстване за работа, щеше превода да бъде кандидатстване на български. В случая тук това е форма за филтриране, така че превода е прилагане. Това няма как да го разберете само по дума Apply, без да имате контекст, къде се използва в случая този бутон. Така, след като сме се подготвили за превода, вече преминаваме към същинската част. Започвам с превода на SEO елементите. И тук, преди да стигнем до тях, както споменах, ключовите думи. Реално, в следващия слайд ще споделя какво представляват тези SEO елементи, как да ги... ще дам насоки как се виждат на самата веб страница, какви са изискванията и ще споделя някои съвети, които да прилагате при техния превод. Започвам с ключовите думи, тъй като те са основната част и те реално представляват темата на съдържанието на съответната страница. Те казват за какво се разказва в текста. От гледна точка на SEO, ключовите думи представляват думи или фрази, които търсещият пише в търсачката. Това също се нарича заявка за търсене. Вече няма човек, който да не използва интернет. Всеки от нас е търсил, ежедневно търси в интернет нещо и всъщност това, което пишем, когато искаме да намерим нещо, това се нарича заявка за търсене или ключови думи. Ако оставите само основните думи, представете си съдържанието на една веб страница. Ако оставите само основните думи от това съдържание, без значение дали това думите са в текста, картинките или в видеоматериал, това всъщност ще представляват и ключовите думи на тази страница. Всеки собственик на уебсайт и автор на съдържание иска ключовите думи на съответната страница да отговарят на това, което хората всъщност пишат, когато търсят. Така реално
ще има по-голям шанс търсещият да отвори точно тази страница сред всички останали резултати. Обикновено началната страница на уебсайта е с основните ключови думи за областта на бизнеса. А вътрешните страници съответно имат свои ключови думи, които са по-тясно специализирани в тази област. И така, ако имате списък с ключови думи, предоставен от клиента, първата задача е да ги преведем и да се направи тест какви резултати ще се появят в търсачката. Това ще ни подскаже дали преводът, който сме избрали, е най-подходящия. Като да си представим следна ситуация, че имаме два варианта за превод на една ключова дума. Тогава какво правим? Правим търсене и по двата варианта. Проверяваме качеството на резултатите, които се появяват в търсачката. Тоест, дали показаните резултати съответстват на търсената от вас тема. След това проверявате количеството на резултатите и сравнявате двата резултата. Не забравяйте, когато имате фраза, т.е. ключова дума от повече от една реални думи, както беше примера с превод на уебсайтове, там имаме даже 4 думи, не една, превод на уебсайтове. Задължително поставяйте търсенето в кавички. С това вие казвате на търсещата машина, на търсачката, че търсите точно по тази фраза, а не коя да е от тези 4 думи. В този случай започва да дава резултати. Първо търси по 4 думи, после търси по комбинации от 3, по 2 и т.н. След като сте направили това проучване, вземете решение кой от двата варианта да използвате, като при еднакви резултати явно потребителите ползват и двата варианта. Тогава е добре и ние да използваме тези два варианта в превода. Когато обаче се определи определен вариант, е добре да се използва по един и същи начин в превода. Това е, разбира се, ако няма два подходящи варианта на превода. Преди всичко задължително се консултирайте с инструкциите за стил. И така, първият от 7-те елемента, в който трябва да бъдат след уточняване на ключовите думи, преминаваме към превода и първият от 7-те елемента, това е заглавието. Заглавието на веб страницата дава информация относно съдържанието на страницата. Има определени специфични изисквания към него, като основното изискване е дължината на заглавието. Обръщаме внимание, че тя трябва да е между 50 и 60 символа, като реално останалия текст просто ще бъде заместен с многоточия. Виждате примера, който сме извадили, има ключова дума вътре. Дължината е точно такава, която да може да се покаже и да не бъде съкратено заглавието. Също така съдържа и търговската марка. Това са вече похвати на SEO. Ние реално нямаме право да променяме като преводачи избраното заглавие на страницата от клиента, но можем да помогнем и нашето задължение е да го преведем така, че да не надвишава тези 60 символа, да включва ключова дума и ключовата дума по възможност да бъде в началото. И по този начин ще помогнем реално за правилното визуализиране на веб страницата в интернет пространството.
Следващия елемент е метаописанието на страницата. Отново то е важно за визуализацията на веб страницата в търсачките. Виждате в резултатите веднага под отдебеления текст, т.е. веднага под заглавието на страницата се вижда и едно описание от 2 реда. Тук също има ограничение, като т.е. няма ограничение, но Google в случая показва първите 150-160 символа. Затова е важно метаописанията да бъдат достатъчно дълги, за да описат добре съдържанието и в същото време да не надвишават 160 символа. Това, разбира се, е работа на SEO специалистите преди да получим ние текста за превод. Какво се иска от нас и какво се очаква като преводачи? От нас се очаква да използваме същата ключова дума по същия начин в описанието, по възможност в началото, като по-незначителният текст остане след 160 символа, защото реално той ще бъде скрит. Метаописанието на една веб страница трябва по интелигентен начин, т.е. по естествен, езиково обоснован и изобщо не натрупан с ключови думи, разбира се, да вплита тези ключови думи, но в същото време да описва съдържанието така, че търсещият да поиска да отвори страницата, като натисне върху връзката. Реално описанието трябва да бъде конкретно за страницата, която описва, и да се отличава от описанията на останалите страници. Както споменах, ние работим с готови текстове. Това зависи от SEO специалистите преди нас, но ние работим по превода и можем да спомогнем така, че да помогнем на клиента все пак превода на избраното от него метаописание да изглежда добре в интернет пространството. Третият елемент, за който искам да спомена, са алтернативните текстове. Алтернативните текстове представляват HTML атрибути, които описват изображенията на страницата. Реално, представете си на една страница текст и картинки. Понякога едно от основните правила за достъпност на един уебсайт е всяка една от картинките да има алтернативен текст. Този текст се чете на незрящите, за да можете да си представят, да визуализират, че там има картинка и какво има на нея, какъв е смисъла. Също така, алтернативните текстове ще се визуализират, ако картинката не се появи, и алтернативните текстове предоставят по-добро разбиране на контекста и описание на картинката на паяците. Тези полезни машинки, които хождат и четат страницата, за да може тя да се появява в търсачките. Няма конкретни изисквания. Тук по възможност отново да бъдат включени ключови думи в тези алтернативни текстове. Когато стигнем до основното съдържание, това е следващия елемент от 7-те елемента за превод, основното съдържание, имаме, както споменах, една свобода в локализирането, и тя е точно в числата, дати, валута, адреси и телефон за връзка. Какво правим с числата? Реално тук прилагаме правилата за пунктуация на целевия език. Числата трябва да бъдат локализирани. Виждате пример на български 255 и 40, 28 3764. Датите, месеците, това вече ви е известно, имахме такъв вебинар. Тук искам да наблегна на валутата. Когато се прави пълна локализация, всъщност това означава цените, публикувани на сайта, да бъдат локализирани, приравнени към местната валута. Както споменах в началото на нашия вебинар,
пълната локализация се прави рядко от български клиенти. Затова в нашия вебинар коментираме ситуацията, ако се продава ако целта на превода е да запознаем чужденците с дадена услуга. Тогава тук по-скоро клиента предпочита цените да останат в левове, като лева се замества с международната единица, международното значение за лева BGN, и съответно на английски BGN минава пред цифрата. Тук мога да коментирам само английските варианти. Моя съвет е просто използвайте международното значение BGN, като използвате формата за съответния език. Какво правим с адресите? В повечето случаи, когато се създава едно съдържание за конкретна държава, там се пише местния адрес и държавата не се слага, защото хората подразбират, че този град Пловдив е в България, едва ли е в Румъния, след като това е написано на български. Когато обаче превеждаме български сайт на английски, на румънски или на гръцки, преведете адреса по правилата на изписване на съответния език и добавете държавата, за да може чужденеца да не гадае къде се намира този град, коя е тази държава. Телефоните. Знаете, в България телефоните се изписват, не е необходимо да се изписва националния код 032, 0700, 0899. Да, обаче, когато един чужденец погледне този телефон, най-малкото той е на чужд оператор, чужд мобилен оператор и няма да успее да набере телефона правилно. Това може да го откаже от искането му да зададе въпрос, да поръча даден продукт. Затова задължително добавяме кода за държавата и от 032 се става на плюс 35932 и т.н. Друго много важно нещо в основното съдържание е честото наличие на променливи в текста. Променливите, всъщност това са части от текста, които заместват определена дума, като те могат да бъдат в къдърви скоби или квадратни скоби, примера, който съм дал е в къдърви скоби. Променливите не се превеждат, защото функцията за замяна ще търси да замени точно думата в тези скоби. Виждате примера, number pages. Грешен превод е да бъде преведена думата в къдървите скоби брой страници. Правилният превод е number страници. Когато превеждате, си представете с какво тази променлива може да бъде заместена, за да сте сигурни, че преводът е съгласуван с евентуалната стойност на променливата. Друг елемент от основното съдържание са вътрешните заглавия. Вече говорих за основното заглавие на страницата и каква важна роля за визуализирането в търсачките и социалните мрежи има, но в една страница може да има и други заглавия с по-ниско ниво. Виждате, основно заглавие се изписва в H1. H идва от heading, което на английски означава заглавие. Под заглавието на страницата се пише в H2. А ако на страницата съдържанието се разделя на няколко еднакви по важност раздела, се използва H3. Виждате примера. Понякога също се използва H2 тук, но тази структура се спазва по последния начин. H1 основно заглавие, H2 подзаглавие, H3 заглавия на отделни модули. Също може да достигнат и до H4. Какво е важно при превода на заглавието? Всъщност тук важат правилата за правопис на заглавия на съответния език. Това не е
обикновен текст. Това е заглавие, което авторът е решил да подчертае или да акцентира върху даден текст. Дължината. Внимавайте за дължината на заглавията, защото тя е обикновено от значение. Опитайте се да не прехвърляте началната дължина, т.е. дължината на оригиналния текст. Ако не се получава, разбира се, оставете варианта, който имате, а вече по време на прегледа в реална среда ще стане ясно дали преводът се визуализира добре или е необходима промяна. Внимавайте за стила на превод на заглавията. Опитвайте се да уеднаквявате заглавията по стил. Особено ако в превода се получават разминавания и особено когато заглавията са близо едно до друго, тогава вече потребителя веднага ще види и няма да бъде приятно това като грешка. Друг елемент от основното съдържание са връзките и бутоните. Искам да обърна внимание, че целта на менютата е да предоставят лесна навигация на потребителя. Ние като преводачи нямаме възможност да променяме структурата на менютата, защото това е част от работата на маркетинг специалистите по изработване на уебсайта. От нас се изисква да предадем значението на бутона, като използваме най-подходящата дума или фраза и запазим в същото време консистентността в цялото меню. Обикновено се използва ясен език, за да може потребителите лесно да разберат какво ще намерят на съответната веб страница. Не случайно повечето сайтове използват за нас за връзка към страница с информация за фирмата. Никой не пише информация за фирмата. Пише се за нас. Кратко, ясно. Тази връзка е ясна и разпознаваема вече. Също важи и за прости думи като контакти, услуги. Никой не слага информация за контакти с нас или пък описание на нашите услуги в менютата. Първият съвет от мен към вас е да се използват ясни словоформи. Втория съвет е погледнете и използвайте вече приети преводи. Никой не превежда на home като къща, защото всеки знае, че това е началната страница и я превеждаме начало. Съответно, обратно, никой начало няма да преведе като старт или beginning. Има вече и такива бутони като FAQ, което означава Frequently Asked Questions, т.е. често задавани въпроси, или F&A, въпроси и отговори. Третия съвет е да внимавате за дължината на бутоните. Опитвайте се преводът да не надвишава дължината на изходния текст. При необходимост съкратете или използвайте друга дума. И като цяло, старайте се да има консистентност в елементите от менюто. Сега дам съм един пример тук и ще помоля да се включите в чата и да споделите според вас. И в менюто предимства имаме 5 връзки. Компетентно консултиране, връзка номер 1. Защита без граници, връзка номер 2. Бързо решаваме проблема, връзка номер 3. Добре информирани, връзка номер 4. И стабилна връзка номер 5. Напишете, моля ви, в чата според вас номерата на връзките, които трябва да бъдат променени. Тези, които очевидно изпъкват и реално не са правилно преведени, нещо в техния стил куца. Какво според вас не е наред? Напишете, моля ви, кои номерата Преслава предлага връзка номер 3, 4 и 5.
Някой друг? Вижда ли? Какви проблеми виждате? Краси Иванов също вижда проблем във връзка номер 3. Добре. Тези от вас, които виждат проблем, може ли да дадете предложение как бихте уеднаквили така тези връзки, които според вас имат проблем, че да съответстват на другите връзки, на начина на изписване на другите връзки. Виждате, компетентно консултиране е в съществително. Защита без граници също е съществително. Докато бързо решаваме проблема, е не малко като слоган. Изобщо на мен не ми звучи като връзка или като предимство. Да, те явно бързо решават проблема, но тук няма точно така. Радостина Георгиева, има смесване на съществителни и глаголи. Ето, Натали предлага бързо разрешаване на проблема. Чудесно, правилно. Минаваме от глагол в отглаголно съществително. Добре информиране. Тук виждам аз едно прилагателно. Така, Преслава предлага връзка номер 3, бързо решаване на проблема. Информираност. Добре, отново от прилагателно минаваме в глагол. И стабилност на връзката. Информираност. Чудесно. Много добре. Благодаря ви, колеги. Чудесно. Тук нашите решения бяха бързо решение и добра информираност. Стабилна връзка, не сме го променяли, но имаше добри предложения, които определено човек може да се замисли и бяха добри от вас. Благодаря ви. След като споменах 7-те елемента за превод, всъщност този елемент, който не споменах, е URL адресите и текстове, които се визуализират при определено действие от страна на потребителя, но смятам, че няма да имате проблем с тях. За тях реално тези текстове, които се виждат при определени действия от страна на потребителя, като примерно в формите за запитване, когато не си попълнил нещо и натискаш бутона изпрати, излиза внимание, задължително поле, там няма нещо специфично. Много важно нещо. По време на превода реално искам да обърна още веднъж внимание на използването на терминологичния речник и следването на инструкциите на клиента. Важно е да се спазват тези инструкции, защото ще ви споделя един пример. Това е превод на описание на продукт. Козметичен продукт, виждате. Много е важно, когато се превеждат 7-те елемента, да се придържате към инструкциите. В случая инструкциите бяха последния начин. Първо, да се говори във второ лице единствено число, защото аудиторията е на 18 години. Е до 18 години. Тя е свикнала на ти. Затова, както виждате, глагола не можете да нанесете сенките за очите по-отделно, а можеш да нанасяш сенките за очи по-отделно. Друго нещо, което може би ще забележите, е всъщност, че текстът е написан, целият текст е написан с малки букви, без значение дали започва изречение или не. Това е така, защото клиентът си има явно софтуер, който му повдига първата буква и следващата инструкция на клиента беше да се използва младежки, лежерен тон, дори допустим жаргон. Прилагайки тези правила, съм сигурен, че ще се стигне до един добър превод. Разбира се, превода в отделни файлове е едно, когато вече текста бъде качен на сайта,
човек осъзнава, че може би не е разбрал точно ясно контекста на текста. Затова след превода ние предоставяме на клиента една допълнителна трета услуга, т.е. след превода и редактиране, и третата услуга е преглед на превода в реална среда, след като той бъде качен. Като всъщност целта на тази услуга е да се убедим, че преводът ще свърши това, за което е предназначен, а именно да информира потребителя, да го накара да изпрати запитване, или пък да го накара да купи нещо, или да го накара да се регистрира. Тук, по време на тази стъпка, всеки един от 7-те елемента на веб страницата е от значение и се проверява един по един. Ще споделя с вас какви са точките за проверка, когато се прави тази последна стъпка, преглед на превода в реална среда. Първата точка, за която се проверява сайта, е за неправилно визуализиран текст. Виждате примера отдясно как текста на артикулите е с някакъв странен шрифт, който явно не поддържа добре съответния език. Според мен тук проблема е не толкова при импортиране в енкодинга, колкото по-скоро в използвания шрифт. Освен това, може примерно някой знак, знакът номер, много често липсва в шрифтове, които имат кирилица, знакът номер липсва, появяват се едни квадратчета. Това е знак, че даденият символ липсва в определения шрифт. Ние като преводачи по този проблем не можем да направим нищо, защото знакът номер е задължителен, но пък можем да информираме клиента, че нашия съвет към него е да смени шрифта, защото тук се използва определен знак, който е важен в целевия език, без значение дали е български, румънски, гръцки, там имате, знаете, специфични знаци. И клиентът съответно да вземе решение с какъв шрифт да замени. Тук само искам да спомена неправилно срещу пренасене. От 2011 година реално срещу пренасенето е възможно и в веб страниците. Знаете, когато пишете един документ в doc файл, автоматично думите се пренасят. Ако забележите, че даден текст се пренася погрешно, т.е. една дума не се пренася неправилно и това не е от нашия път. Ето клиента за това. Тук споделям една връзка относно много добра на Ричард Ратър. Така че ще споделя с вас много добра статия относно срещу пренасенето, но тя е много по-технически ориентирана. Втора точка, която следим по време на преглед в реална среда, е за разместване на текста. Като тук може да има две причини. Първата причина преводът да е твърде дълъг и втората причина преводът да е твърде къс. Искам да погледнете примера, който ви съм показал отдолу. Виждате на български отляво, това е изходния език, отдясно е превода на английски. Какво ви прави, колеги, впечатление? Забележете как изглежда отляво текста, забележете как изглежда отдясно текста. Имате ли предложение, какво не е наред според вас в този пример? Или нещо във визуализирането на превода, т.е. не търсете грешка в превода. Превода си е супер. Преслава предлага да сложи non-breaking space след IT. Точно така. Всъщност проблема тук е просто във визуализацията. Тъй като на български ITC Consult LOD
е доста по-дълго от английския вариант ITC Consult LD. Първо, горния ред се е получил по-къс. Второ, в английски думата IT, чисто просто това е езиково правило, отива пред, има разместване в словореда, отива пред думата консултантска и се получава така, че думата IT е по-къса от съответно думата консултантска и се качва на горния ред. Едва ли това е била първоначалната идея на клиента, но това тук е грешно визуализиране, разместен текст след превода. Наистина с това предложение, което Преслава дава, да се сложи след IT един непрекъсваем интервал. За тези от вас, които не знаят какво е non-breaking space, това е интервал между две думи, който казва, че двете думи са неразделни и няма да позволи тяхното разделяне. Това ще доведе до там, че браузърът ще смята IT Consulting за една цяла дума и ще я покаже на един ред, той ще свали IT думата долу. Това, което ние направихме, всъщност сложихме нов ред, веднага след тирето, сложихме нов ред, за да сме сигурни, че винаги IT Consulting Company ще бъде на нов ред, без значение от широчината на двата реда. И така, реално тук не можем да направим нищо. Когато преводът е твърде дълъг, ние можем да го съкратим, но в случая няма какво да съкратим. Когато преводът е по-къс, както в случая първия ред стана по-къс, ние не можем и да го удължим. Не можем да добавим нищо излишно. Няма какво да се добави тук. Тук вариантите наистина са чрез нов ред или чрез non-breaking space, непрекъсваем интервал да се помогне за правилното визуализиране на текста. Относно този проблем с визуализирането, искам да споделя с вас този пример. Виждате отляво оригинала. Всъщност оригинала е долу на български. Забележете оригинала отдолу на български. И го сравнете с превода на английски. Превода го правихме от български на английски. Виждате отдолу вдясно, малко се е разместил, значи оригинала е долу вдясно. Забележете на английски, на български език как имаме два реда, 3 колонки. Общо 6 модула. Всеки модул има заглавие, 5 реда съдържание и най-отдолу в оранжево призив за действие, т.е. връзка. Клиента се е постарал да направи всеки един от тези модула да изглежда по точно определен начин. След превода обаче, вижте горе вдясно как последните модули във всеки един от двата реда, най-вдясно, има едно разместване. Значи модула горе вдясно, Organize, организирай, превода на основното съдържание се е получил на 3 реда. Съответно, призива за действие, връзката отдолу се качва нагоре и това дразни окото. А пък последния модул, долу вдясно, превода се е получил по-дълъг и избутва с един ред. Надолу избутва оранжевия текст, който е призива за действие. Това, което направихме, всъщност в първия случай добавихме паразитни две думи, което доведе до увеличаване на текста, но не и в никакъв случай не е промяна на смисъла. Просто добавихме две паразитни думи, заменихме една с по-дълга. Това е без значение какви са думите. Важен е примера, че вие може да го направите също, без значение на кой език превеждате. Когато имате такъв случай с по-къс текст, който се получи, можете да добавите някоя паразитна дума, която да увеличи текста, за да се визуализира добре. В втория случай с по-дългия текст съкратихме една дума и махнахме една, която беше тип паразитна, тя не променяше значението и по този начин се получи вече крайния резултат, така че
модулите изглеждат по същия начин, така както в български език, така изглеждат и в английския. Следваща точка за проверка е неподходящо преведен текст. Тук преглеждате връзки в менютата, бутони, примерно виждате оригинал Apply, виждате и превода прилагане, вече го коментирах този казус. Според контекста и функцията на текста проверявате дали избора, превода, който е направен, е най-подходящ. И не на последно място, когато се преглежда текста в реална среда, се гледа за проблеми в оформлението. Това, че текстът е експортиран и изваден от HTML съдържание и помага, доста ни помага, сигурен съм, но понякога остават едни думи, едни тагове, които са всъщност вътрешно форматиране. Обърнете внимание на оформлението на заглавията, на абзаците, на модулите и най-вече на маркираните по различен начин думи в текста. Тук е възможно да има пропуски, защото при импортиране на текста за превод, всъщност това вътрешно форматиране се маркира чрез тагове и понякога е възможно да не е било направено правилно или да се е изчистило по време на импортиране на текста в сайта. Без значение от причината, виждате примера как думата сайт е останала неодебелена, е останала просто извън тага. Тук решението е да се направи и тя одебелена. Когато правим искам да споделя с вас част от нашия работен процес, всъщност когато правим тази последна стъпка, ние попълваме една най-обикновена проста таблица, записваме заглавието на веб страница, която преглеждаме, точния URL адрес и ето тук виждате списък с елементите, които ние проверяваме. Те са тук 8, но ние ги наричаме 7-те елемента за превод, защото сме разделили алтернативните текстове на две. Алтернативни текстове в картинки и заглавия на връзките. Това са двата вида алтернативни текстове. Тук сме ги разделили на два реда, но реално всеки един от елементите е тук, описане. Маркира се кой елемент е проверен. Когато има някакъв текст неправилен, описваме го. Даваме предложение за правилност, какво е според нас е правилно и защо. И го подаваме или на клиента, или зависи кой е наливал текста. Ако сме го наливали ние чрез някаква функция, разбира се, правим поправка в файловете и го наливаме обратно в текста. А сега, мисля, че време е за въпроси. Благодаря за търпението. Надявам се, съм ви бил полезен. Очаквам вашите въпроси и с радост ще ви отговоря. Да, благодаря ти, Сотир. Мисля, че беше наистина много изчерпателен в това, което бяхме решили да споделим с нашите гости тази вечер. Наистина се надявам, че си им бил полезен и това, което сподели с тях, практически ще им влезне в полза. И наистина сега е времето за въпросите, които имате към Сотир, по конкретни казуси, които сте имали, или нещо, което ви е възникнало като въпрос от това, което видяхте от лекцията му. Ще се радваме да ви отговорим. Така че не се притеснявайте, задавайте. Аз също ще се радвам и ако споделите, някой ако сподели конкретен пример с нещо, което го е забелязал и после как се е справил с него по визуализацията по текста, което показах, по ключовите думи.
А може също така да споделите и нещо, което ви е направило впечатление по превод, чисто като потребители, когато разглеждате уебсайт и като преводачи и хора, които така са чувствителни към това, което четат. Нещо фрапантно, ако ви е направило впечатление, също ще ни бъде интересно да го чуем и да го дискутираме. Ако някой иска да вземе думата, може да вдигне ръка Да, и и директно да да се дадем, включи. да дадем думата да се включи. Преслава споделя, че е било толкова изчерпателно, че няма въпроси. Радваме се да го чуем, да. Благодаря, Преслава. Ако имаш някакъв конкретен въпрос, винаги съм на линия. Можеш да ми пратиш директно имейл до мен, чрез агенцията, ако ми нямаш личен имейл. По принцип всеки го знае. rangelov@trans.bg, както ми е фамилията, и след това Кльомба, нашия вебсайт. Така че с удоволствие, това е моята слабост, превода на вебсайтовете, и с удоволствие ще обърна внимание на всеки един въпрос или коментар. Георги Ковачев всъщност има въпрос към нас. В какъв формат се предават текстовете на сайтовете за превод? Текстови или клиентът изисква вие да извлечете текста за превод направо от сайта? И също така пита какъв софтуер може да се използва. Благодаря ти, Георги. Има два вида клиенти. Едните идват и казват: искам превод на вебсайт, оправяй се. Другите работят обикновено с дадена фирма, която им поддържа вебсайта. Там вече нещата стават много по-лесно и това е правилният начин, защото ние не сме програмисти. Нашата работа не е да създаваме вебсайтове. Да, имаме определени познания, можем да помогнем на клиента, но ние не правим вебсайтове съответно. Работим с партньори, които, ако дойде клиент тип 1 и каже: искам вебсайт да ми го направите многоезичен, работим с подизпълнители там, които да създадат сайта и функционалността. Да се върна на въпроса. Всъщност, най-добрият вариант е текстовете за сайтовете да бъдат в експортиран вариант. Обикновено това е или CSV файл, т.е. Excel-ска таблица, comma separated value файл, или XML файл, който после клиента може лесно да импортира обратно. Ето тук идва отговора и на втория въпрос: какъв софтуер може да използваш, за да се работи с такъв тип файлове. Всъщност тези файлове е пълно с HTML код, точно защото клиента си е направил някаква дума удебелена, след това е направил едно заглавие, после вътре в този текст има връзка, тази връзка също е код. И за да може да няма счупване, реално този файл, той си е обикновен текстови файл. Може да бъде отворен с Excel, може да бъде отворен с Notepad, може да бъде отворен с XML редактор, без значение. Но най-добрият вариант, ние като преводачи, професионалното решение, това е всъщност преводаческия софтуер. Без значение кой преводачески софтуер си харесаш. Има на пазара безброй много преводачески софтуери. Под преводачески софтуер разбирам програми като ние използваме Trados Studio. Има MemoQ. Има SmartCat, безплатни онлайн. Има WordFast, също бюджетно добро решение за преводачи. Има и дори много други и безплатни, напълно безплатни програми. Но това тема за софтуера, имаме предвидена такава специализирана тема за преводачески софтуер, където ще те каня да обърнеш внимание, Георги, на нея, и мисля, че ще ти бъде от полза, ако все още не използваш такъв преводачески софтуер. Иначе софтуер за сваляне на текст от вебсайт няма. Има програми, които по-скоро обхождат текста на вебсайта, така както го обхождат търсачките, свалят текста в HTML файлове
след което тези HTML файлове са най-обикновени текстови файлове, просто вътре има код. Най-добрият вариант, много казвам, да се превежда такива сайтове е Cat Instruments. Да, всъщност той коментира, че да, е чувал за SmartLink. Така. И ползва Cat инструмент Cafetran Espresso. Да. Значи Cafetran Espresso е чудесен. Просто взимаш HTML файловете, ги слагаш вътре и реално те ще отделят текста за превод от HTML кода и по този начин превеждаш, след това го възстановяваш и го връщаш на клиента, като този Cat инструмент върши работата вместо тебе, замества превода и го връща обратно в междукода. Благодарим на Георги за тези въпроси. А сега и Мартина Неделчева има към нашия лектор въпрос. Здравейте, моят въпрос е: какъв е съветът ви, когато част от текста на уебсайта е написан с чисто рекламна цел за целевата аудитория на един език, но не работи добре при превод на другия? Как действате при такива случаи? Съветвате ли се с клиента? Да, абсолютно. Това е тук вариантът е да се направи локализация на текста, не просто превод, защото както споменах, в Англия чая го пият с мляко, т.е. млякото го пият с чай и съответно рекламата е за всеки чай, докато в България млякото не се пие с чай, а се пие с кафе по-скоро или с какао. Така че е важно да се преработи. Т.е. тук ние като специалисти по езика и специалисти, които познаваме целевата, е добре да посъветваме клиента, че дадената статия няма да работи добре, ако се преведе просто буквално. Е по-добрият вариант да се пренапише. Но тук вече отиваме в една друга услуга. Не случайно обобщих, че нашия вебинар днеска е по-скоро за превод на уебсайтове, не толкова за пълна локализация. И затова не съм засегнал локализирането на текстове, защото там дори преминава в и копирайтинг, съвсем други услуги. Така че отговора на въпроса как действаме при такива случаи е: свързваме се с клиента и му обясняваме, че този текст не е подходящ за целевата аудитория. Имаме такива и такива предложения, т.е. предложение 1 просто го превеждаме, но това не е вариант. Предложение 2 да се пренапише и съответно друга оферта. И вече тук клиента какво ще прецени. Имахме един клиент, превеждахме уебсайт от български на английски. Ние работихме с него в тясна симбиоза, т.е. превеждахме, след което той редактираше текстовете, т.е. почиташе ги, внасяше коментари. Тя беше много тясно специализирана терминология, поправяше, съветваше се с нас, дали пък не е по-добре, еди как си, какво бихте казали, ако променим превода така да звучи. Т.е. там се получи нещо средно между превод и донаписване с помощта на клиента, но той след като му подадохме превода, изчете го и прецени къде на него не му звучи добре и с наша помощ вече донаписахме текстовете. Чудесно. Благодарим на Мартина за този въпрос. Наистина мисля, че той така доизясни концепцията на превод на уебсайтове и докъде се простират нашите възможности като преводачи и какви решения можем да вземем наистина еднолично. Добре. Ако нямаме повече въпроси, можем да преминем към нашите редовни анкети към нашите участници тази вечер. Да, също не виждам повече въпроси. Само секунда да включа анкетата. Както знаете, вашето мнение е важно за нас. Затова ще ви помоля да отговорите на 2 въпроса. Първият въпрос е: бихте ли препоръчали тази серия вебинари на ваш колега? И вторият въпрос е: дали ще посетите следващия вебинар? А след малко
ще разберете и каква е темата на следващия вебинар. По-скоро каква е една от възможните теми на следващия вебинар. Да. Така е, винаги предлагам няколко теми, от които ние според лекторите, които можем да осигурим, се спираме на една от тях. Както знаете, сме предвидили такива интересни теми, които са свързани с външни лектори. Точно така. Моя грешка. Приключвам гласуването и го споделям като резултати. Страхотни резултати. Благодаря ви. 100% ще препоръчат нашия вебинар и ще дойдат. Очакваме следващия месец. А сега, Надя, моля, сподели с нас какво ни очаква. И така, за предстоящите ни вебинари сме се спряли на следните теми. Те са превод на преводачески софтуер, както Сотир вече спомена, че сме заложили като тема и тя е изключително важна в съвремието, в което ние работим. Също така темата за редактиране и темата за устни преводи, където се надяваме, че ще успеем да ви подготвим наистина интересен лектор. Датата на следващия ни вебинар е последния четвъртък, 24 юни. Наистина така вече един отпускарски сезон, но се надявам, че дори да сте някъде на почивка, ще можете да се включите отново при нас и да гледате какво сме ви подготвили. Ако пък имате предложение за някаква тема, по която искате да чуете това, което бихме ви подготвили, ще се радвам да споделите с мене на rangelova@otrans.bg. Това, което ще... Или пък можете просто да ми споделите наистина какви са ви впечатленията, какво ви е харесало, какво ви е липсвало в вебинара, който чухте тази вечер. Всякакви коментари са добре дошли за нас. Това е. Благодаря ви още веднъж, че бяхте с нас тази вечер и се надявам да се видим отново на 24 юни. Приятна вечер от мен!